Личните лекари и стоматолозите в община Генерал Тошево да бъдат освободени от наем за кабинетите си по време на извънредното положение. Това предложение ще бъде внесено за гласуване от Общинския съвет на следващото му заседание. По предложение на председателя на Общинския съвет, доктор Яна Бонева, направихме среща с тук с джипитата, нашите лични лекари, така че в следващото заседание на Общинския съвет ще влезе докладна. Всички джипита, които ползват и заболекари, имаме една аптека в село Кардам, всички тези, които са сферата на здравеопазването, да бъдат освободени от наем, като стъпим на закона за мерките и действията в извънредно положение, в периода на извънредното положение. Така че ще внесем докладна. Аз мисля, че бъде приета с пълно единодушие. Кметът уточни, че други икономически мерки за община Генерал Тошево са неприложими. Популизма не е модерен в извънредно положение, това е моето мнение. Ние тези социални мерки винаги сме ги предприемали без в режим да сме били на извънредно положение. За грижата към уязвимите групи, възрастните хора, болните, с тези окрешения. Така че ние дали сме в извънредно или не, ще продължим да ги правим. Ние сме изцяло земеделска община и основното имущество, което го даваме, са земеделските земи и пасищата. Нямаме терени, тераси, които се отдават на заведения за хранене или ресторанти, се отдават само за сезона, когато се ползват. Така че там нямаме действащи договори.